Пеши го беше. Пеши не го ли го прави днеска, бе? Не Къде го си прави. говорихме? Литера не го прави. Вътре в тази къща, бе. Да, е! Та къща е Господ! Капитан е! Ама ние, в конституция не сме играли толкова много време и те са някакви супер слабите. Да, той виж! Биг плот, той, биг плот. Оле! О, ти за... Марто? Който направи това е най-голяма победа. От 20 лайт? Замухнаха. Не, Ай, скачаме долу. И сир. на лайшпия. Убийте го. 40 лайт. 8. Си самчето. На лайшпия. Въобще да се го камана. Аз съм друго. Който... Аз го аз го няма. Той защо не сте разпомпал 68? Аз друго. Кой път е това, лайк? Тони, давай. Баде, моим по-наго е, бат. Пиджи, Чакай, който ще изгара, пиджи. Я ми дайте това, бе, хора, я ми дайте. Ау! What? Изчакайте, приятели, изчакайте. Дай му гос. Дай му гос. Баде, можем по-наго, аз съм 100% сигурен. Учно, какво ще стане, ако направя това? Дали ще падне? Я? Ай, пуши пром. Пове. Не се моля да съм, не се. Не, пове, бе. О, да! Обича да падни. Какъв въпрос? Давай газ. Даваме газа за бъргът. Вижда, нямате могат да не пускат буги бълната за да танцуват. Толкова са бедни. Колко са бедни? Да. Шинджа, се саги. Baby girl. Аутизъм буквално. Това беше толкова аутистично, няма може. Затова не знам какви са вашите такива аутистични... Но маняк! Заради теб не можехме 16 минути да почнем. Да. Давай, еди. Аз съм виновен, окей. Не разбирам, че... Ооо, изчакай малко, вашето книга за това. Аутистите принципно се държат. Оле, изчакай малко. Кой ревърнахме 2 пъти? Оле, майко. Кой нарочно го убихте 2 пъти? Не знам, кой има аутизъм? Той дето умре 2 пъти. Ти контрадиктваш, let's go. Май стига се контрадиктвай. Аз когато си показвам лицето, виж всички са се ги скрили зад маски, педараси. Това е един от тези хора, де ще каже хора, кучето е бременно заради мен. Това го е дърно. Какво? Чух нещо странно. Опа, без да искам. Сега с това. Виждам лама. Мечки дети. Да почваме ли с подовете? Не, леко по леко стълби. И когато ви забъни стълбите, чупим тази стълба и пускаме подове. Кажете ми, веднага ми кажете къде стане. Стига! Хора, здравейте! Аз. Пече, моля. Моля. Не, айде. Аз викам да изключваме пишки. Ако с няма път пишки, разбирам. Не разбирам. Думартович е фударо. Той сам старостно и се усети. Не разбирам, грешка. Окей. Видяхте? Честно.
Чак в гърлото ми, обичам чак. Айде, помощ. Ей! Виждам патрони за помпа. Оставай, мъртъв, не внимавай, айде, помощ. Не, Марти, по-спокойно. Джонс, къде е? Тя на мен. Мони май е там майни. Виждаш ли го надолу? Видях, да. Този го пикнеш и му срещнат. Марти, имаш ли? Се буквално пикна, гад ти... Аха, ти трябва бутона да... Ай, давай. Айде, бе. Пуста! Бе! Той бяга от нас. Опа. Добре. Пуста, бе! Ти си. Я го шипи го! Чупи го! Секунда да свич на позиция, няма да има патрони. Че нямам... Как ще нямаше? Взимай. Имам 60... Да, мога, верно. Айде, бе! Каква ма буква, брат? Не мога да стигна! What? Да ми се отдемеш! Оле, не! Пуста, пали ти! Пуста, бе, брат! Чай, я ти го каза, метки помп. Пуста!